Здравейте, приятели! Днес съм в особено добро настроение, защото мога да ви представя един мой много любим жанр фотография, а именно макрофотографията. И така, сега вече природата се събужда за нов живот. Всичко е зелено, всичко е с приятни цветове. И най-хубавото на макрофотографията е, че не е нужно да правите двудневни преходи, за да имате обекти за снимане. Макрофотографията може да бъде направена дори и пред градинката, пред вашия блок, дори и в близкия парк, където ние се намираме. И така, нека кажем две думи за това какво е макрофотографията. Макрофотографията е фотография, при която снимания обект се появява на вашия сензор минимум с размера, с който е действително. Или иначе казано, ако снимате една пчеличка, която е 1 см дълга, тя, за да стане макрофотография, тя трябва да се появи на вашия сензор минимум като пчеличка, която е голяма 1 см. Всичко, което е с по-малък размер на вашия сензор, вече се води close-up фотография, в която, разбира се, също няма нищо лошо. Сега, нека да ви представя няколко неща, с които можете да започнете да снимате макрофотография. Започваме. Първото нещо, изключително важно, това е статив. Знаете, ето го и моят статив. Знаете, че аз съм фен на мобилността. Това при мен е по-тежкият статив, но пък той предлага удобства, които другия ми статив няма. Той може да снима от изключително ниска точка, с обръщаща се централна колона, а също така централната колона може да се скъсява, което са изключителни удобства при снимането от ниска гледна точка или от различни ракурси. Затова за макрофотографията аз предпочитам точно този статив. Нека сега да видим и какво ще ни бъде нужно, за да започнете да правите макрофотография. Естествено, фотоапарат. Този фотоапарат е кроп сензор. Предпочитам да се снима с кроп сензор, тъй като сензора на фотоапарата хваща само централната част на кадъра. Всички аберации на обективите са извън кадър и това е за мен по-добрия вариант. Нека да видим. Това е обръщащ пръстен. Изключително ефтин, струва стотинки и това, което прави, сега ще ви го демонстрирам, това е да обръща иначе обикновените обективи, да ги сложите наобратно, за да можете да ги направите, с тях close-up или макрофотография. Ето как действа. Вместо да се закачи обектива по нормалния начин, завива се пръстенчето отпред на челния елемент и само да отворя фотоапарата и обектива се обръща по този начин. Много от китовите обективи са подходящи за подобен вид обръщане и за правене на макроснимки. Когато обърнете обектива, функциите за автофокус вече не работят, така че всичко трябва да направите на ръка. Но това не е голям минус, тъй като повечето снимки в макрофотографията се правят с ръчен фокус. Това е подходящо, този сет е подходящ, когато снимате от статив, тогава вече не ви треперят ръцете. Знаете, че при макрофотографията дълбочината на фокуса е изключително малка. Става въпрос за милиметри по някой път, затова този сет е подходящ, когато се снима от статив. Сега нека да видим още нещо, което е за макрофотография. Това са
екстендери или удължаващи пръстени. Хубавото при тях е, че нямат оптичен елемент. Те са просто една трава, която се слага между фотоапарата и обектива. И по този начин може да се направят макроснимки. Сега ще ви демонстрирам. Ето, по този начин се закача екстендера. Статива по нормалния начин се закача и вече може да се направи макрофотография. Хубавото на тези екстендери е, че те се разглобяват на 3 части, специално тези, и могат да се комбинират. Ето така, за различно увеличение. Също са изключително евтин вариант, лесно достъпни са и можете да пробвате с тях. Друг вариант за снимане на макрофотография е това нещо, което са същите екстендери, само че тук вече с една малка разлика, тези са с потвърждение на фокус. Естествено, малко по-скъпички са, но потвърждението на фокуса в някои случаи е важно и са доста добър вариант. Стигаме до следващия вариант. Той е най-скъп. Това е макрообектив. Макрообектива е специално създаден да прави макроснимки и може да направи увеличение 1:1 или реална макроснимка. Но, както ви казах, инвестицията при него е най-голяма. Това са по принцип светлосилни обективи, изключително добре конструирани, твърди обективи. В случая това е 105 мм макро. Защо избрах аз 105 мм? Тъй като това за мен е златната среда. Аз снимам с кропка, не е нужно да се доближавам твърде много до плашливи обекти. Това според мен е най-доброто за моя вид фотография. Сега, моята препоръка, ако ще се занимавате с макрофотография, да започнете с един обикновен китов обектив и ето тези екстендери, които са с потвърждение на фокуса. Докато разберете дали макрофотографията е вашия вид фотография. Не са изключително скъпи, можете да си ги позволите и са значително по-евтини от макрообективите. Това, което може би ще ви потрябва или като допълнителни аксесуари при снимането на макрофотографията, аз съм си направил едно малко сетче с елементарни неща, които ги има във всяка къща, но когато излезнете на терен да снимате, те могат да ви окажат неоценима помощ. Вътре има една голяма лампа, 2 обикновени щипки за простор, няколко ластика, ножче и различни фенерчета, тъй като при макрофотографията светлината никога не достига, а снимаме дребни обекти, тези фенерчета могат да ни бъдат от голяма полза. Сега ще ви покажа нещо много интересно, което винаги нося със себе си. Можете да го намерите в къщи. Това са едни бивши капки за нос. Какво правят те? Когато снимаме някоя цветенце, да речем, е много по-хубаво цветето да излезне с роса върху него. Това нещо пулверизира водата, в него има водичка и може, ето по този начин работи, може да направите снимката много по-красива с капчици роса. Както казах, светлината никога не достига, затова е нужно и светкавица в повечето случаи. Ако снимате от статив и неподвижни обекти, тогава може би светкавицата няма да ви е нужна. В макрофотографията има специални светкавици, които са за снимки, за макроснимки. Но те са изключително скъпи и докато не разберете дали това е вашия вид фотография, ви съветвам да не се впускате в такива покупки. Вградената светкавичка в фотоапарата
не е подходяща за снимки на макрофотография, тъй като много пъти, когато снимаме макро, снимаме много отблизо. Обектива е дълъг и светкавичката в повечето случаи прави голяма сянка между нея и обектива и не се получава никаква снимка. Затова външната светкавичка е много по-добра. Аз не я слагам на фотоапарата, ами я контролирам с едни трансмитерчета, които също са изключително ефтини. Ето сега ще ви ги покажа. Изключително ефтини. Едното се закача на обувката на фотоапарата, другото се закача на светкавицата и така можете да местите светлината както ви е удобно на вас. И последното нещо, не на последно място обаче, това е дистанционния спусък. Удобен, тъй като ето го, един дистанционен спусък, тъй като не всичко можете да направите от ръка, можете да получите бавни скорости. Дистанционният спусък е много добро вложение и е също много ефтин, за това да не взаимодействате с фотоапарата, когато прави снимки. Сега представихме техниките, с които можете да започнете макрофотография. В следващия епизодът ще бъде малко по-практически насочен. Ще видим на терен как се снима макрофотография, какви са методите за контролиране на светлината, какви настройки използваме на фотоапарат. Аз съм Румен Чакъров от Румен Чакъров фотографи. Благодаря ви.